едно знаменателно събитие с тази това достояние с почетно звание доктор Хлорис Кауза, което ще остане в историята на университета с трайна деня, както и открихме и днес нов университетски издателски център. Всеки ще има възможност лично да мине, да поздрави академик Кендеров, да се чукне с него и да се каже кой каквото има, както и всички помежду си. На здраве и нови успехи! Благодаря! Благодаря!